Здравейте хора, аз съм Виктор. Това е нов член на каналът. Вие ще го видите понякога в клипчетата. Кажи си името. Гошо. Да, това е Гошо. И днес ще го питаме някои въпроси и вие да го знаете. Сега, Гошо, ти кога ще си в видеята? Ще съм в видеята, хора ще съм в видеята в извънредни случаи, така да го кажем, понякога. Да, той... Да кажем, в седмица ще съм в 3 пъти в видеята ви. В видеята те. Да, и аз ще съм във всяко видео, защото аз създадох канала. И да, Гошо, имаш ли нещо друго да кажеш? Че след някоя друга година, може би, каналът ще стане доста успешен, според мен. И аз така. Добре, това ли е всичко, Гошо? Да. Добре. И хора, това... И хора, да знаете при това, аз когато ще съм, ще играме... Не, ние принципно ви го казвам, че всеки път, който всеки ден или почти всеки ден снимаме, ще сме на различна игра. Да, това се знае. Добре, и хора, това беше видеото. Дано да сте го харесвали и довиждане.